Make the ground shake. Здрасти хора, аз съм Денко. Тук сме на Наско БГ. Здрасти хора! И днес ще снимам клип на Clash of Clans. Няма да правя нищо, тъй като нямам билдър и армия. Искам да рекламирам един план. Този план според мен е един от най-добрите, който може да влезете. Ето сега ще ви докажа какво ще ми пратят. Сега ще видим. И няма 2-3 секунди и ми пратиха 3 уиза и една валкирия. Това се казва план. Просто този план няма равен. Ще започна поредица на Майнкрафт. Но след като привърша тази с Агарио. Няма да е дълга тази на Агарио. Ето го първия го постара. Види? Еми... Дайте палче нагоре и се абонирайте, ако ви е харесало. Аз бях Денко и бай-бай.